повече пари има за открадване. Това е което се случва. Други разкази се разказват на хората. Но това е истината. Хората, които създават стойност, са тези, които изхранват всички останали, които консумират стойност. Данъците се плащат от хора, създаващи стойност. Данъците се харчат от хора, консумиращи стойност. Виждам, че борбите в този бюджет, и въобще в общественото пространство, тези, които преразпределят създадената стойност, именно политиците и държавната администрация, това са хора, които не създават нищо, не пекат хляб, не лепят плочки, не строгуват детайли. Те просто вземат на сила това, което други хора са създали и го преразпределят. Тези хора, за да постигнат целите си, политическите си цели, противопоставят работодатели на работници, срещу работници. Това е едно много неправилно противопоставяне. И работодателите, и работниците създават стойност. Не са те, които страдат от ниските данъци. И не са те, които печелят от високите данъци. Това е едно фалшиво противопоставяне. Работниците и работодателите са от едната страна на барикадата. От другата страна са всички тези, които открадват данъците. И крадците на данъци разказват на работниците, че се грижат за тях, увеличавайки данъците. Такова нещо не съществува. Това е една голяма лъжа, но тя исторически се разказва тази лъжа от как свят светува. Но е една голяма лъжа и е важно хората да си дадат сметка. Всеки, който слуша в момента, трябва да си даде сметка. Той от тези, които създават стойност ли е? Или от тези, които консумират стойност? Защото политиците обещават на всеки